А сега да погледнем към най-важното от изминалите часове. Първите за неделя кратки новини започват сега. Голям пожар бушува тази нощ в София. Около 4 часа огънят е лумнал в бивш ресторант на улица Иван Асен II, много близо до румънското посолство. На място са пристигнали 3 пожарни коли, линейка и полиция. Пожарникарите са овладели стихията, за да не се разпространи към съседните жилищни сгради. Хората от тях са били евакуирани през нощта. Известни ли са вече причините за пожара? Каква е обстановката? Рано сутринта ще разберем в следващите минути от Вера Александрова, която я включваме от центъра на София. Вера, добро утро! Добро утро! Както и ти каза, пожарът е избухнал около 4 часа тази сутрин. Много бързо пристигат 3 пожарни, които бързо успяват да локализират пожара, за да не се разрасне към съседните сгради. Хората от съседните сгради са били евакуирани, пострадали няма. Пожарът е тръгнал от покрива на сградата. Предполага се, че причината е късо съединение. Сградата е общинска собственост. Допреди 2 години в нея е имало ресторант, а в момента е необитаема. Ето какво разказаха пред нас 2 от жените, които са били евакуирани, защото живеят в съседната сграда. Когато дойдоха пожарникарите, звъннаха ни на вратата. То вече се усещаше пушека, отражението на... А това не е за първи път. Това не го преживяваме за първи път. Миналата година, юни месец, отново имаше опит за запалване. Много бързо реагираха пак пожарникарите, успяха да го потушат. Този път обаче явно е било доста по-сериозно. Евакуираха ни веднага всички. Цялата кооперация, всички, които бяхме тук, изведоха ни навън. 4 пожарни имаше, много бързичко реагираха пожарникарите, за което пак им благодаря. Миналия път ни спасиха. Този път не беше страшно. Просто се виждаха пламъците как идват към сградата ни. Абсолютна престъпна безстопанственост и безотговорност. Да, сега беше голям пожар и даже просто се страхува, че ние ще се попадем. Както чухте, сградата не гори за пръв път, затова хората от сградите наоколо настояват общината да вземе мерки. Благодаря ти. Свидетелство на Вера Александрова, която тази нощ проследи големия пожар в центъра на София, близо до румънското посолство. Градушки и обилни валежи паднаха в много населени места в Родопите. Сред засегнатите общини са Девин, Борино, Доспат, Смолян, Мадан, Златоград. В социалните мрежи хората споделят клипове с покрити от ледени зърна дворове, наводнени улици, приземни помещения и унищожена реколта. Заради обилните валежи и големи скални късове затрупаха тази нощ пътя за село Буйново в община Борино. В Симитли буреносен вятър, порой и градушка превърнаха улиците в реки. Наводнени са няколко къщи. Градушка унищожи голяма част от реколтата в смоленското село Неделино. Невиждана по размер градушка удари и Мадан. Ледените късове там са били по-големи от яйце. Стихията е бушувала и в Чепеларе. Местните хора разказват, че ледените късове са унищожили напълно насажденията им. Овощните дървета са били толкова пострадали, че от тях са останали само клони, без листа и плодове. Нови грамотевични бури и нови градушки се очакват и в днешния следобед, главно в Западна и Централна България. Тази сутрин потегля първия влак с украински бежанци, които напускат хотелските комплекси и ще бъдат настанени във вътрешността на страната. Очаква се около 200 украинци да тръгнат от ЖП гарата във Варна към Рибарица и Паничище, където ще бъдат настанени в държавни бази. Повече подробности ще научим сега от Татяна Кисьова, която включваме на живо от ЖП гарата във Варна. Татяна, добро утро! Добро да е утрото ви и от екипа ни. Да, първите 200 украински граждани ще отпътуват тази сутрин от нашия град с редовна пътническа линия в 10:30 Варна-София. Една част от тях пътуват за Паничище, други за Рибарица.
Преместването е във ведомствени бази във вътрешността на страната и ще трае от днес до 1 юни. В базите е осигурена медицинска помощ и изхранване в рамките на 3 месеца. Екипът ни е от около близо час тук и ни направи впечатление, че преди 30 минути отпътува един влак за София, но там нямаше украински граждани. Те все още не са пристигнали. Очаква се тук да пристигнат организирани с автобус от курортните комплекси. Паркингът, който е пред централна ЖП гара, е затворен за граждани. Той е безплатен и в момента има репатриация на автомобили, които предварително не са преместени. По думите на заместник министъра на транспорта Владислав Върбанов, това преместване ще бъде, цитирам, истинско предизвикателство. Къде ще се крие предизвикателството, оставаме за да проследим. Благодаря ви за това включване, Татяна Кисьова, наживо от Варна. Ето новините и от Украйна. Страната настоя спешно да й бъдат предоставени тежки оръжия, за да отблъсне руските атаки в източната част на страната. Луганска област, където се водят най-тежките сражения, вече е почти изцяло под контрола на руските сили. Москва твърди, че е превзела и Северодонецк. Това беше най-големия източен град, който украинците контролираха. За сега няма коментар на властите в Киев. Според украински източници, в Луганска област в момента има около 10 000 руски военни. Управителят на областта заяви, че украинските военни са били принудени да се изтеглят, за да не бъдат пленени. Испания преживя най-горещия месец май от десетилетия насам. През изминалите дни на места температурите надхвърлиха 40 градуса. Фермерите предупреждават, че заради невижданата пролетна жега е застрашена реколтата в Испания. Доняна. Доскоро националния парк в Испания беше определен като рай. 100 000 хектара с лагуни, блата, гори и дюни. Земя, над която минава и пътя на много от пролетните птици, започва все повече да прилича на пустиня. Паркът се определя като влажна зона, но това, което имаме, е суша. Земя превърната в пустиня. В Доняна вече няма вода. Край Доняна се намират най-големите ферми за ягоди, не само в Испания, но и в цяла Европа. Там годишно се произвеждат 300 000 тона ягоди, което е около 90% от цялата продукция на страната. В много ферми обаче кладенците за вода са незаконни. Прекомерното използване на подземните води унищожава влажните зони на Доняна. Нуждаем се от радикални промени, които трябва да включват и затварянето на кладенците, но това трябва да го направят властите. Според природозащитни организации, над 1900 хектара се напояват от незаконни кладенци. ЮНЕСКО призова за незабавни действия. Паркът е в списъка на защитените зони на Световната организация. Европейският съюз също отправи остри критики към Испания и призова страната да опазва екосистемата си. Според прогнозите на учените, ако не бъдат взети спешни мерки за опазване на Доняна, паркът ще стане пустиня. Да популяризира традиционния български сорт маврут като запазена марка за България, с тази задача се е захванал един французин у нас. Преди години Ги Лабейри избира да живее в ново село край Пловдив, където създава голям лозов масив само от маврут. Французинът има свое разбиране как държавата може да помогне на туристическия бранш. Повече от 10 години Ги Лабейри организира винени турове за французи, за да им показва красотата на България, която е избрал за втора родина. COVID-пандемията обаче спира потока от хора край шатото в покрайнините на ново село. Надявал се, че това лято групите ще се завърнат. Очаквахме една добра година, но войната започна. Заради погрешното представяне на истинската ситуация във Франция, хората мислят, че ние сме близо до Украйна. И по Черноморието падат бомби. Затова и тази година французите няма да дойдат тук, в България. Това е катастрофа. Имахме повече от 7-8 резервации с големи групи френски туристи, но всички бяха анулирани, за съжаление. За да оцеляе бизнесът, двойката се ориентира към местните туристи. Според Ги Лабейри, българите започват да преоткриват страната, като посещават по-малките населени места. Наблюденията му са, че 70% от хората нямат познания за вината. За мен маврута е грозито на България. Правителството помага по някакъв начин, но не е достатъчно. Дори не става въпрос за пари. Ние трябва да изберем едно-две неща, които да промотираме, а не като цяло дестинацията България. Например, винен туризъм, балнио и спа туризъм.
Скъпите цени на горивата пък са пречка пред туристите да пътуват на по-дълги ваканции. Затова туристическите агенции могат да се преориентират към бавния туризъм, свързан с преживявания и дегустации на вино и местни храни, смята французинът. Филмът «Триъгълник на тъгата» на шведския режисьор Рубен Йостлунд спечели Златната палма за най-добър филм на кинофестивала в Кан. Социалната сатира са представени абсурдите и неравенството в съвременното общество и отношенията между силните и слабите. «Триъгълник на тъгата» е разобличаваща история за света на инфлуенсърите и на супербогатите. В състезанието за Златната палма участваха над 20 филма. След 2 години под знака на пандемията 75-то издание на кинофестивала се проведе в пълния си блясък. И важната спортна новина – триумф за Реал Мадрид на финала на Шампионската лига. Кралският клуб надигра Ливерпул с 1-0 и си осигури титлата за 14-ти път в своята история. Героят на вечерта за испански отбор беше Жуниор, който в 59-та минута реализира единственото попадение в матча. Това е 4-та титла в Шампионската лига за треньора Карло Анчелоти и 2-та откакто е начело на Реал. Матчът започна с повече от половин час закъснение, след като феновете не успяха да влязат на Стад Дьо Франс в Париж. След срещата във френската столица се стигна и до сблъсъци между фенове и полицията. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. Какво ще бъде времето в неделя и в началото на новата седмица? С прогнозата в студиото вече е Ева Кикерезова.